Само по 10 часа в денонощието ще имат вода жителите на Ловешка област от днес. Строгият воден режим се наложи заради продължителното засушаване и остарялата водоснабдителна мрежа. Вече има и две населени места изцяло на водоноска. Кметът на общината призова държавата за спешни мерки и напомни, че изграждането на язовир Черни 8 ще разреши дългогодишния проблем не само за Ловешко, но и за Плевенско. Мирослава Георгиева разказва още. По 4 часа сутрин и по 6 часа вечер ще тече вода от чешмите в домовете на хората в Ловешка област. И до кога така, никой не знае. А в селата Дъбрава и Прелом от месеци са на водоноски. Ами как се справяме? Купуваме вода по 2 и нещо там. Да. За пиене само. За съдови от Герана ползваме. Но той е трудна работа без вода. Като че ли без хляб, по-може обаче без вода. Живеем тук като заточеници сме. Няма домакинство без туби и бидони с вода в банята и кухнята заради строгия воден режим. Трудна е ситуацията в детските градини, където хигиената е изключително важна, но все още се справят, споделя директорът на детска градина Мария Сиркова, където обгрижват около 100 деца. За децата е подсигурена филтрирана вода, има изградена система в детската градина, която се налива и е на стайна температура. Подсигурени са бидони с вода за измиване на съдове. Проблемът с безводието в Ловешка област е от години, а причините са продължителната суша и силно амортизираната водоснабдителна мрежа, чийто експлоатационен срок е изтекал още през 2017 година. Имаме 3 проекта изготвени, които ще внесем всеки момент в регионално развитие за новия бюджет на държавен бюджет, за да бъдат така спешно финансирани, за да можем селата, в които имаме водохващането е достатъчно, каптажите са достатъчни за снабдяване на самите села, да разрешим проблемите там. Но това е решение на парче. И тук е мястото на държавата и регионалното министерство за спешни мерки вече. Кметът напомни, че изграждане на язовир Черни 8 ще разреши проблема с безводието както за област Ловеч, така и за Плевен. Рехабилитация на водоснабдителната система е основното нещо и с него изграждането на такъв язовир ще реши проблемите на тези две области. Изграждането на такъв водоем обаче ще отнеме около 10 години. Докато се търсят временни или кардинални решения за безводието в региона, очакванията на хората са да има валежи.